Благодаря, професор Ангелов, за това, че дадахте този пример с Александровска болница, но понеже наистина едно от критиките към нашето здравеопазване е, че то е преди всичко болнично ориентирано, това, което е важно да се направи, може би и в бъдеще, да се използват структурите, които ние съвместно изграждаме за центрове домашни грижи, върху които като канава да се стъпи и те да чрез тях да се използват именно тези нови технологии, предмет на нашия общ съвместен проект иновативен, за да се следят общите показатели на пациентите с хронични заболявания, те да се акумулират в един център и съответно да бъдат консултирани от лекарите, било то общо практикуващия лекар, специалиста в болницата, за да не се стига до това, че пациента трябва да влезе задължително в болницата. И фактически това е един от начините, предполагам, ще бъде много полезен за намаляване на тази предотвратима смърт, която иначе ние сме на водещи позиции отново, за съжаление, в негативен смисъл. Българският Червен кръст, на който аз съм член, чието структури съм участвал в миналото в неговото управление, мисля, че ясен знак давам за партньорство, след като един от заместник министрите, когото назначавам, който е назначен в Министерството на здравеопазването, носи в сърцето си и в душата си всички идеали на Българския Червен кръст, като започнете от доброволчеството и всички мисии, които вие правите. Аз съм убеден, че моста е на лице. Благодаря ви.